Лева Индисит, здравейте, един супер наши приятели, как си? Перфектно. Monty in the Place, как се казва. Какво правиш сега? Monty in the Mall. Ми готвим един много уникален проект за следващия ни проект. Ох, ужас, проект след проект. Готвим един проект. Аз разбрах нещо, че те има една тайна. Те по принцип са винаги горе на класация и не успеят да падна причета, че пуска втората да сте пак на първото място. Супер успешна група сте. Синтезирам какво искам да кажа. Готвиме нещо много важно за април, ще имаме голям концерт. 25-ти април е датата, да ни следят хората. Какво се случва? Ще бъде нещо голямо и се услушвайте. И ще се танцува много това про. Добре, ще ме поканиш да дойде с Сити да дойде да ви снимам? Вие ще бъдете един от най-важните, които ще поканим. Трябва да го знаете това. Чувате ли хора? Всички други хора там, деца вътре в обективчето. Така че просто всички на 25 април, така ли викаш? Точно така. Добре, какво песен ще пускаме сега и кой поздравяваше? Еми, ще поздравя всички момичета и момчета, дето са там пред екраните, да се забавлявате, да имате най-хубите животи, 2015 да ви е най-успешната до сега и разбира се всичко да ви е много добре. Това е нашата нова песен. Чао! Яго!